И кадър, снимаме. Кой ще кажете? Ще го лепнем на Рокшок Жуди от тонката. Разбира се. Ето. Жуди. Съжалявам. Добре. Така някак към гумата. Така. Добре, това беше само на една страна. На една страна сложихме камерата. Но сега на една страна? Не. Надявам се да не. Чакай само, налетам за снимане. Леко и гумата. Аз се вия клипа и обръщам лаптопа на... То клипа е сниман иначе от настройките на телефона без диска го приебах така. Ама сега го прави, не? Да. Добре. Така казва телефона. Че не беше на екскурзията, ама той цопна, нали, обастено и малко... Режи. Малко понякога не запомня, ако му казвам. Ако падне да не съм аз виновен. Не може да падне. Не пада. Не по главата го пускам, че не пада. Как качам с него, е? Назад накачвам байрага, МК. Но, буксом. Аз съм грай преди си пребуксувам. Чакай, Тони, чакай, ще ударя. Ами, найде. Гледай, за 5 лева ще ще ходя. Не е по-голямо с колова да пием. Еко. Аз те знае кой как ще кача, не знам. Златени с точката с платненките не буксува. Ние тук не мога да качим. 8 дена. Брата е. Айде. Чай, залата само леко стигна. Аз просто честах не съм заключавал така. Ту качаш с някъде? Успил тук по-слон. Право да го ширнива. Не можеш ли? Що? По-лесно е лесно. Отива в качи ли в друго колкото? Не. Колко пъти в качи? се прави. Аз както не съм карал, да. Поня, че там на бяла за среда. Това сега, защото е мокро и не запомня с пътя там. Аз го знам. Малко не съм се пускал. В коя ти влезе се? Колко цента? Е така двамата отстрани. Думата да не я снимава. Да, много трябва да е. Аз като съм по-напред, Малко по-напред. Ходи малко напред, ако се. Да. не съм рада да знам. Ама... Защото ми е строена на камера. Има продава. Аз човек първо като прави колелото му ще купя една така. Ма на колелото ли се качи ли? Тук горе, защото накланя напред. Може на всяки да ви. Ама не, защото има такива. Закатки има. Злати си ли с първия? Не, добре. Спокойно. Къде? Добре. Само не спре много рязко. Точката не стоп на теб по себе. Давай газ.
Spre mene? Gotovi ste? Давай, тръгвай. Обади така да се пусне. Тръгвай. Аерсон, да. Ай. Давай. Давай надолу, ай! А? Защото горе се спрях аз на пътя. Чакай, Не може. той те направо може да го обърне. Как ще? Тук, чакай, спри го бързо.